България. Овладяна и този край ямболското село Воден. В късния следобед вчера жителите му бяха евакуирани, включително и обитателите на дома за възрастни хора. Няма пострадали, но част от къщите са изгорели. Мария Николаева е в пострадалото село с още информация. Здравей! Здравейте. Да, вече пожарът е под контрол. Има отделни огнища край село Воден, но вече се наблюдават от пожарната. Изключително много техника и екипи са съсредоточени там. Знаете, че вчера пристигна помощ и от Турция. 20 противопожарни екипа пристигнаха в селото. Иначе нощта беше тежка и безсънна. Хората се върнаха. Някои от тях установиха, че нямат дом. Даниела и Калинка са едни от хората, които вчера са останали без дом. Къщата им е напълно изпепелена. Нацяло ми е изгоряна къщата. Изкараха ме полицаите, слезах на центъра. Там имаше и други хора от нашата макла. Изкараха една женичка, тя едва седи. И нези закараха на от центъра. Вече аз казах на тип горски да отиват да гасат къщата. Никой стоят, въобще никой не мръдна. Оттам казаха, трябва да напуснете центъра. Да ни закараха на края на селото. Казахте, че имало доброволци, които имаше страшно много доброволци от цяла България. Имаше над 100 момчета. Защо не пуснаха доброволците да ходят да гасата, на задържаха долу, все едно сме затворници. Не пуснаха никой. Моя мъж с кършо мина през стайните улици, да може да отиде да си види къщата. Казахте, че сте молили пожарната да загаси пожара. Да, снощи молих пожарната. Да, снощи молим пожарната да дойде, защото щеше да ми спасат кухничката пани. Всичко, казват, не може, след като гори. Никой не ни обърна внимание, дойдеха да гасат. Дойдеха да гасат с малко вода. Водата оставихме свърши. Къщата да гори. Гледаме къщата как гори и ние нищо не можем да направим. Нито вода имаме в селото, нито ток. С какво да гасим ние? С подръчни материали можем ли с маркуче да гасим? Това е целият ви живот. Сега ни къде живот? Ще живеете? Не имате знаем. Ще я взема майка ми. Не можем да я оставим в този състояние. Но искаме да ни се възстанови къщата. Искаме да се възстанови, да ми пуснат пари. Аз съм с минимална пенсия. Какво ще направя? Кой ще ми я построи тази къща? Израснала съм в тази къща. Тук съм родена в тази къща. 58 година съм родена. 66 години съм сега. Какво да правя? Закъл ми не е сега. Защо не умра? Боже, защо не умра? Ти мога казвам, бе. Много лошо вчера ми стана. Припаднах долу. Ни вода, ни хляб да ни дадат. Чак вечерта вече. Тогава ни дадаха по три филейки хляб. Това е срамота, бе. Срамота е, като кучета сме изхвърлени. Как разбрахте вие за пожара? Разбрахме, че системата не се е задействала за рано оповестяване. Ами, аз съм вкъщи. Обади, ми казва, аз съм цял, само по пътя. Шаря и гледам. Гледам как пожара идва, идва. И казвам, Митко! Колко? Гори ви към пожара. Колко души останаха като вас без дом? Има ли вече някакъв? Не, още не се знае. Днеска ще минат от общината с пожарна да ни опишат щетите и да видят колко къщи има изгоряни. Снощи не се знаеше още нищо. И сега в момента още тлей нашата къща гори и пожарните стоят и пазят центъра. Вчера, когато е отшла пожарната, пуснали са една пожарна вода и са казали ми водата свърши. Обадиха се, че Крайново гори, тръгваме за Крайново. Значи Крайново гори, нашата къща да оставим да изгори на цел. И както я оставиха. Както оставиха, видяхте. Всички къщи обишлено изгоряха. Мелница с камъни. Къде има мелница? Това разказвате е шокиращо, че всъщност са отказали да си свършат работата и да ви помогнат да загасят дома и да ви спасят дома. Ако бяха помогнали, нямаше да е в това състояние. Снощи, като дойдехме, гореше долния етаж. Всичко беше огън. Кухнята беше здрава и банята беше здрава. Сега няма и кухня. Остъклението, всичко се стоеше, аспиратора, всичко, цялата кухня се стоеше с нощи. Помоли ги. Той ми каза, госпожо, на изгорява къща, не идваме да гасим. Това беше отговора. Добре, не изгоряла, ни гасат. Когато видяха, че вече пламъците идват, защо не дойде пожарна до нас? Ами аз слезнах вече дълкът на свалика до магазина и ми каза едно момче, че къщата ми вече гори. Салмите казва, Калино, горят. Отива и вика, казвай да отидат да ми спасат къщата. Отивам аз, търся едни момчета, викам, бе момчета, а къщата ми гори, живея на края на селото, пътя за Крайно. Отидете, спасете ми къщата, бе, пратете пожарна, бе. Кога са пратили? Нас не напускат да излежим.
Там сме заградени, никой защо не трябва да мърда. Защо не пуснаха доброволците? Защо не са ги пускали доброволници? Не знаем, не напускат. Оная вечер, предната вечер, всички доброволци са се гасили тук пожара около гробището, който горя. Тук в казармата, бившата, която горя. А тези доброволци защо не ги пуснаха? От цяла България имаше хора вчера тук. Всички запрещени долу на магазина, като някои затворници надържаха и не напуснаха. Жандармерии, полиции не ни разрешават. Моя мъж с кършум мина. Казаха, че го задържат. Нека да го задържат. Отиваме си в къщата си. Къде отиваме? И снощи един общински от Възраждане моли, докара цял камион. Момчета да гасат. Не ги пуснаха. И каза, там голям разговор имаха. Не ги пуснаха момчетата да отидат да гасат. Защо? Оставиха на къщите ни да горят. Това е беше целта. Те не ни продължиха, те не ни помогнаха. Те не оставиха. А че ако имаше пожарна да дойде, когато вижда, че вече огъна идва моята къща там, последната, той щеше да ми е спрат. Той пожар е бил от предната вечер. От също предната, се оказва, вечер. Оказва се, че не е имало дежурни екипи, които не да е наблюдават през дни. Така не чух имало. Сега колко е вярно, не мога да ви кажа. Ние продължаваме да търсиме отговори, защото всъщност почти всички хора, с които разговаряхме от село Воден, казват, че институциите са закъснели, че не е имало контрол. Пожара тръгва предната вечер, не е имало дежурни екипи, които да останат и да следят през нощта, както по принцип се прави. Така изведнъж вятъра си обръща посоката и влиза в селото. Всички хора говорят за забавена реакция на институциите. А също така и, че системата за ранно оповестяване не е сработила. Хората са разбрали малко по-късно от камбаната в селото. Оставаме тук, очаквайте следващите ни включвания, информацията и по нова. Отговори на този въпрос. Можеше ли да се избегне това десетки хора да останат без къщите си? Много ти благодарим, Мариета Николаева. Чухте... Пожарът над село Воден е овладян. Въпреки това, трагедията за хората остава. Десетки остават без своите къщи. По-притеснителното обаче, че изглежда според това с хората, с които говорят нашите екипи на място, институциите не са си свършили работата по правилен начин. Очакваме отговор от държавата. Надяваме се да има решение поне за хората, които изгубиха своите домове. Сега е време за политика. Продължаваме промяната. Демократична България обявиха преди минути, както видяхте.